Каза ли здравейте и добре дошли? Здравейте и добре дошли с първите игра на Вигафотен. Сега гаваме 5-5. Нормални града. Симонурс! Аз ще изпробвам за първи път Лусиан. Този sci-fi character. Аз ще изпробвам за първи път Ривън на Нормал Гейм. Между другото, Лили, откакто има Rapid Fire, не игра Нормал Гейм, така че сигурно е забравила всичко. Да, сега какво беше? Тръгваш на Кюмсеч. Сега тръгваме, сега първо отиваме да вземем синия бъв. Неща, които... Абе, Спай го усети много странен. Да. Я кажи нещо. Той прави тренировки за оформяне на секси глас за това. Yeah, tomorrow I have lectures, so I need to speak sexy. Ски, верно. Вижте гъза на Синдри колко я. Абе, Спай, какво ти е станало с гласа наистина, бе? Я дай вест. Я говори, говори. Добре, добре. Веско, you suck. Спай, даже ти се разбира такова някакво отчетливо говориш в момент. Да. The fuck? Веско will feed me today. И говориш бавно. Yep, I'm sleepy. Искам да ти кажа, че може би ако говориш по-бавно, ще може да те разбират хората. Oh well, I don't give a fuck. Значи за хората, които не знаят, Спай обикновено говори за бързо и не може да. Как ще не знае, бе? Те си ме слушали толкова пъти. Едно има някакви куси, докато... Мале, Спай, какво е станало? Мисля, че в Masked Studio са му дали допълнителната роля и да озвуча героите, не само да ги рисува. Те моделираш и ще озвучаваш. Ама аз сама ще се научиш. Чай са. Викаш за Smart Custom Kit. Пеши. О, шит. Да, между другото, този герой е перфектен за смарт каст на кют. Разбираш? Защото лъчът ти продължава зад противника и зад минина. Смисъл и удря всичко в лейн. Аха, иначе трябва да посочиш да напъс. Аз също друг на Ривър, що не ми казахте? Фак, забрах си Ларда! Аз пък слышам, че също друг такъв гей. Не он твори. Бе, защо не стана сега? Стана, бе. Не стана. Така, другата Ривън... Виждеш какво правиш? Да, да, да. Твой герой веднъж като каснеш смарт каст, след това имаш две бейск атаки. Аха. Така че след всяко умение, което каснеш, имаш по две бейск атаки. Това му е добре, пасива. Добре, защо аз умрях, а тя не? Защото тя те е стънала. Може ли? Не, просто ще играеш само Rapid Fire и си забравя да играеш. Да. Да. О, много малко пари имам. Не съм добър. Но, че тука не... Целиш, се появява едно бувче. Така, W-то, какво прави са? W-то ти хвърля на граната напред. Давай, метния. И като оцелиш някой, който си оцелиш... Да, да, той е като лупсен. Дава спид, бягай. Дава ти спид буст, като оцелиш някой с тази граната и после го оцелиш с бейска атака. W-то пак ли е смарткаст? Аз просто не знам как да играя с... Не, W-то си услужи на такова, на... Инак, то не ти трябва смарткаст. Ще накарате, че не е тук. Аз пара не. You didn't ask. Ногтото беше тук на мид. Питаме ганг. Ама някакво безуспешно такова. Забрал съм как си играе нормал. Ще свикнеш. Просто по-бавно. Бяга. Ооо, it's boring. Бяга, Андро. Бягай, бе. Аз бях на малко кръвчо. Е, давай идея, стоиш смисъл, бягай под който, тогава си ги дръсти. Че е дода мога и рутна. Фак, бе, абе, само 7 фарм съм, ужас. И ми е сега след малко. Джимми скочи на Непай, бе. Не, не мога. Леко са финати. Трябва да почна да обръщам повече внимание. Ох, за малко да убия, но те избяга. Дей ли лиш от тя ще уби? Лута таргет на дилетата. Не, лута! Ох. Бягай,
също там. Че пътел ще почи. Може ли Ганг? Еми, Джини, той няма в разговор, да му кажеш и да му кажеш. Ох, това е много необичам. Как мога да не могат да говорят? Еми, не знам защо не вляза в разговора. Каза, че гледа телевизия. Не, еми... то... Веско гледаше порно, ама поне в разговора. Еми да. Ай, ти ми би слово, мач, хор! Не забелязах, кои играеме. Така, ви Игър, на мит, Антон, ето какво прави? А, да, ето се хвърлиш на пет. Да, но повече го използвай за бягане. В смисъл, той ти дава и допълнителна атака. Хайде, миниенчета, миниенчета. Е, защо не всеки път въздейства кюто без спрей? Аз го дам... Защо трябва имаш миния, на кой да можеш да таргетнеш или противник на кой мога да таргетнеш, разбираш? Да, аз върху него искам да го таргетна. Ема, той ти извън рейндж, в смисъл, у мен има рейндж, обаче пък просто рейнджа зад него е по-голям. В смисъл, ти сега мога да тежи този миниан. И, в смисъл, проджектът ти ще отиде много по-назаре. Разбираш? Ага. Бакфайра на самото умение е по-голям рейндж, отколкото самото умение. Не, не! Той не ли се работи с пъси? Откудал ми е това, а пък... Да, разбрах какво имаш той хил. Ох, хайде, няма ли 6 левел вече ви? Браво, Веско. You didn't defeat today. Уйде, Вейгар. Бега. Андро бакни. Мана. Изчезва от смисъл, ще метнат една копия или ще метни с ултимата, ще ги. Мана. О, шит. Мана. Деле, ултимата ми е чак след 2 минути. Мали. Оу, oh, шит. Двамата се стънна. Holy Christ. Е, сега става страшно. Хора, вие в коментарите отдолу може да оставите отговор на въпроса. Какво мислите за новия глас на Спай? Come on, you son of a bitch. Mother. Пази се, има един там храст. Андро, внимавай. What? What's up, funny? Андро, be careful. Е, нещо на силно си одно от нощи ни. Е, това такъв ни го са. Who gives a shit? No, don't die. Good. Що е те? А, вега ти има горе. Слежи. Ти може да дашваш докато стреляш с това. Тоест? Може да дашваш с ето. Ага. Басиокото. Проблема е, че... Таргетът по проекта. Разбрали как действа кюто вече? Да, да, малко е трудно. Е, през миниан.
и използвай си пасива, нали, като каснеш удря два пъти тъде. Има много полезно. Не, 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 не бягай. Нищо не направи с този ултимен. Абе, не го посняй. Чакай, чакай, чакай. Добре, панта го няма. А, не, тук. Добре, това... Нищо не прави. Поне се екзекутира, да не умрява от кула. Унизително просто. Аре бе, паси! Значи е сега като прием, аз как да разбера, че той е гангва. Той герой е супер гейст. Нито ми пингна, нито нищо. Андро, внимай. Ще тръж се метни с ултимата и ще скочи под кула. Разбра ли бе, служи си, Лар. Ще се метна с ултимата. И ще ти скочи под кула. Да. Не, не, не. 27 фарм съм 11-та минута, леле. Така се задава той слова без. Нуууууп! Андро, Андро, Андро! Следно влизаме в тунел. Сериозно сме 1-8. 2-8. 2-9. О, ес! What the fuck? Че си бяпат? Еми два пъти ги убих. Дейм! Дейм, уяркот. Didn't see that one coming. В лошата част съм много зле с фарма и просто нямам пари за... You don't say. Добре, защо? Жо? Не е честно. Имам нужда от ганг на топа. И Джини. Или Джуна. Добре, I kinda like that. 500 злото. That's clean. Да, ще играме също не и същи герои. Може би, защото са Вейл и всички ги играят. Maybe. О, ето защо не искам да играя нормал. It's so boring. I got this. Колко го ставих тоя тъп бегър? Не може как да се... Андро! Не! Може да загубиш нукът, че е весело. О, видиш ли? Ноктюр. That cocksucker. No, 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 no. I think we have better problems than that. Fuck you. Hey. Нон. Нон. Нямам мана чрез ми. Кажете, ако Риван се махне, моля ви. Ами... Окей. Риван, няма. При нас. На мите. Веско минава само през мит, нали? Връща се горе, бягай.
Лили, бягай, идва горе. Нямаш кула. Не се сми. Андро, не би. Не, това Кюто почти нищо не им прави. Кюто ти прави стабилен физикал демидж. Бягай. Бягай, ще уби. What the fuck? Тръгват към мид. Да. Тръгват към мид. Не, просто му заобикаля да мъткот. Ей, ще се поприбера малко. Поприбери се малко. Срековам. Трябва. И всъщност още не ви трябва. Е, трябва, трябва. Нямам бутиш. Аха. Е, чакай, нямам мана. Дебнат ме, дебнат ме. Мана бе, човек. Еми, тай да му кажеш. Това ноктюр няма да убиете, бе. Друго ти видят, да убягайте. Айде, Вегар, да изби. On my way. Добре, взех Вегара, само че... Айде, айде, Андро, Андро, влизай, влизай. Влизай, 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 влизай. Бой, бой по... Ей, имам един асист. Андро, прави си атак спид на 8. Защото ултимата му се... Това е атак спид. Аха. И следващото ще... Phantom Dancer, нещо такова. Да, да е. Боуин гадка. Вау, направих първото си убийство с Усин. Не, не ми е първо. Значи... Второто. Като направиш атак спид, ултимата му е... Аха, добре. Карваш много повече. Damn, I got fed. Няма мития, бе? Йоп. И няма и топ. Но има бот. И аз бот, нямам какво да правя на топа си всъщност. Да идвам към... Андро, бягайте, държите долу. Аз ще отива бота мида. Вейгар тръгва. Вейгар тръгва към бот. И да, всички... Да. Тръгва дракон. Тръгва дракон. Всички към дракона. Ама се съберете. Бързо. Пазвиш? Давай, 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 давай. Пак, пак, пак. Що оттам минахте? Е, верно ли бе, Моргана? Ами, оцели го с кюпин, съм трябва да ти го кюпин. Кой са хвърля? Дайде някой да... Но вие само бягате. Лили, виж ни кръвта, как не бягаме. Get out there, guys. Найде бутнете мид поне. Значи по-лесно колкото е. Ами всъщност е доста близо. Да, от един ваншот на Кикуа. Сюда. Браво. Да, аз искам да бахнем, защото... Панцата ще стъпе. Долу. Типа намери къде е арконът, бе го. Иска да го примаме да тръгне че към мене, да се занимава с миниените. Андро! Не, Андро. А, много е интересен. Чекайте към кутите. Връщам се, пазец. Всеки път като влизаме в тунел по магистрала Тракия. Даркне! Ти смел! Бъдете готово, Вегерове, пратете го! Дръж го за още, дръж го за още! Бе, тук ми дава като препоръчително Trinity Force да направя. Да, защото дава япа, в смисъл ти използваш япа малко. За даблето. Не ми е хубаво.
И атак спити, да. Но не толкова, колкото други неща. Я. Те идват за мене, нали? Ти къде си? Ми бутам долу. Еми, ого, да, идват за теб. Бързо се скри. Не, не, бутам по... Ай, хвам долу. Я по кулата. Не, по кулата, да. Давайте по кулата, да. Не, аз не давам злато особено, така че... Давайте кулата, аре, стига, сериозно! Дирик, с какви миньони да даме по кулата? Ми, убивайте, не ли да убивам миньоните? Ими, ни забърнахме ги убивам всичките. Да, кула, няма сама да падне. Абе, ей, това са бутни като искаш. Ами ето, аз ги разсеях, вижте, че те са долу, ете бутните на нихите. Джусти. Долу, това разсея. Те, ако изтишно ще си рекламам. Бутайте! How? Бутайте! Бутайте! Дай ни мана, дай ни мана! Няма! И ми като не искате да играем на утре Rapid Fire, Андрей е виновен. Панчо! Боже, колко бално се билдат тук. Да, направо. Това е заради Андрей и цял от кара. Един Deathfire Grasp не мога да прави. Боже, две секунди. 8 секунди и 20 секунди от мат. Чакаме. Деско, стакни ги няколко топки, тогава ги ритни, човек. Не една, една, една. Стаквай си ги тука, примерно, и накрая като дойдат ги засилай в лицата им. Ама те не си дадат вечно тия топки. Те имат много, много малко си дадат. Е, три топки мога да събереш, малко ли си? Да, ама аз ги използвам за... Аз мога да им скоча, но не знам дали е добра идея. Въпросът е дали виж съметни стрит. Хорош. Бързо е, след мене! Добре. Е, как умря понтон от тебе? Ими, Веско. Ими, Стилър. Тъп. Направих ти кил, Стил. Дилър. Дилър. Стилър! And that's how you kill Стил. Ще ви дойде... Оривана умря ли? Не, ще ви дойде от тук някъде. Веско, между другото, не се обвиняй, смисъл случва се на всеки. Андро? Да. Ими аз виж къде съм. Да, да, ама... Джини... Казах ви. Еми, Джини не е в разговора, какво да направим? Щяхме му викнем, нали, тръгни да помогнеш на Веско, ама... Еми аз за това не обичам, значи ако се играе с някой, просто да е в разговор. Това абсолютно без мисли. Пиши на него, смисъл не го каза на мен, аз съм в играта. Бутайте, бутайте, бутайте. Хайде или бута? Хайде на бута. Рибана, пак ще ви дойде отгоре. А Ривана, докато рековаше тълби, нали? Да. И ми казахте, че Рима ще дойде отгоре. Еми, мислих си, че е по-далеч. Еми, аз мислих, че Джалмара също, ама не също. Ами, муфе. Абе, Веско, кога съм ти казал да мислиш, но... Ти беше грубо. Измени си косата. Няма. Измени си косата. Да, знам, че няма. Размазаха без комарна опера. Виж, днес ще измисли в съд.
Не. Така, Ноктюрна е тука. Ровеско. Този педалски герой. Кво всички? Ноктюрна. Айде ги бутаме. Айде. Ооо, тази дума да я чу от вас не мога да бъде. От мен я чу. Фак, чакай. Come on guys, what the fuck is this? Браво. Бягайте. Бутаме. Да, някой с по-голям рейндж да бута. Бутайте! Умил ти гнайт, мазърфакър! Също похраних малко аз. Добре. Good for you. Това ще е бутай. Ай, сега бягайте. Лили, бягай. Лили. Бийте, чакайте, че идват извън мен. Втори кил, стил за Джини. Да само това да беше. Къде рековате там, бе? Няма ли бе, няма това. И ти те казвай последния път. И няма това, бе. О, Death Fire Grasp, о! Време за една зоня. Еми, аз ти взех зоня. При мен ми върши работа. А не за тебе, спай. Да не се върти около теб, спай. Да, така е. Но въпреки това. Нямам повече убийство от теб. Андро, внимавай. Звездко, стоя по тази от двери халки бенз. Оу, шит. Внимавайте, внимавайте. Ама вие, кой е бутнал толкова? Бе, спай, бе. Добре. Fuck you guys. Не, всъщност това е Веско. Дема се прежали да не вземе някакво убийство, Веско. Да, гей, как ми стилно са това убийство. Синдра, опе! Се бави с Синдра! Чакай. Това си беше късо. Аз се танквам и съм тъп и упорив герой. Файнали, Веско, килд самбаре. I wanna kill somebody. Yeah, забелязахте ли как ги обърнахме между другото? Да, защото бутаме! Защо? Защото бутаме! Не, защото аз ще имам бит. Идвам. Джини did it again. Oh, no. I wanna dance with somebody. Yay, I actually... I wanna feel the heat. No, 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 no. Yeah, ще умрете with somebody. Oh, no. With somebody who stuns. Oh, fuck. Пробягайте се. That's how you die pro style. Oh, това беше на огня. Кой стана Годвай? Come here, bitch. А, тази Синдра е някаква добра. А, да. Пак си не окей. Guys, that is always funny. Darkness. Dark. Fuck your darkness. Не, аз имам нужда, мога да... Не, не, аз отивам да изтварям, това си е молен. Стига, бе! Значи при положение, че първи казах се отказах, като видях към интереси му това нещо. Педали, аз съм само 78 фан. Кай, защото ти не можеш да фармиш. Ми първи път игра с този герой. Бич. Да, бич. Знай, бич. Един момент сам.
sorry, let's go. You die. Now they're coming for me, fuck! Run towards me, bitches. Nah, they give up. Not that guy. Yes, yes, hope. Come on, dash with the first one. Yeah, I saw that. I saw that. G, don't say. Well, I'll put them at attack. Okay. I'll put them do. Right. My new mod научи някои хора да бутат. Само. Което е хубаво. Да. Така или иначе нищо не знам. Не, аз говоря за Веско, но окей. Оправдавай си ти. Мита чугва! Извади си лой от ущела! Идам да убия Луция. Ела. Можем да бутнем Мида, между сме. Ти долу бутна. Да, ми да е бутнат. Аз участвам в бутането долу. Ой, да. Има един инхибитор за бутане. Йеп. Вейгар, Вейгар. Не знам да екзакли. Панчо идва. Motherfucking no. Панчо идва. Панчо ли? Ела да го убиеме Панчо. Панчо го изкаунтриш лесно с бургаска мускатова. Okay, that's bad. Йее! Айде бутаме, да. Вейгар ни идва в гръб, правим ли го? Дабъл стил, давай. Как дабъл стил, бе, Веселине? Бягай, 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 бе. Тук са... Идва си? На колко оцеля, мисля, на 5 кръв. Андро, не! Ще уби? И какво може да направя? Трябваше да ме послушаш. Той трябваше да го послуша. Избра сърцето си. Ти нямаш сърце. Ти нямаш сърце и мана. Ти нямаш мана. Ти не знаеш какво е куда. Maybe I play a female character today, but I have more balls than you. Shut up and take my money. Как да го докара и до тук? Да, ще си сложа на табелка такси. Ще ги докарам. О, ногто е там. Забравяйте, че Моргана пича някой активистка еколожка. Да. Моргана? Стомана! Аре бе, пак ли бе, Лусиан? Разля си... мърсотиите. Оу, лиши. Що ми го стил на това сега? I killed them. Просто пуснах ултимата и пуснах зони, аз мисля, не съм ги стил на те, просто тяха да ме вземат за кил. Ето се предах. Джа. Гъгъ. Е, бати гледай как ще го Това е заради моята уникална стратегия, искам да ви кажа.